Какво са, хора? Аз съм Godlike и в този епизод ще ви покажа как да снимате с Viva видео. Така, т.е. не да снимате, т.е. да обработвате. Така, трябва да си го изтегляте от Google Play. Ще ви покажа. Така. Ето го, Viva видео едитор. Така. И сега трябва да си го инсталирате и си го отваряте. И сега ще ви покажа какво може да прави този видео едитор. Така, цъкате ето тук. Ако искате да си едитнете клип, ето тук едит. И сега това е за такова да слагате снимки и да правите чим. Ще съждате си приятел снимките и мисля, че с 10 това ще стане. Така. Трябва да заради и подцъкате. Опа, sorry. Добре, чекате. Тимер. Трябва да цъкнете тук и да цъкнете на 10. Така, тук може да си добавите музика. Цъкате тук. И сега тук може да си слушате. Това е тук, където го качих клипче. И така, сега може да сложите някакви блясъци. Че да видим това какво беше. Добре. Така. 8. Дайте да видим. Да, но аз ви препоръчвам да е на 10, защото да ви е по-дългичко ще ви е по-яко и ще ви е по-дългичко. Да ви покажа. Където падна. Капак, където скачвам. И да, хора, това беше от мен. Това е да си направите нещо като мини филмче. Да. И да, хора, това беше от мен. Надявам се, клипчето ви е харесал. Ако така, може да ударите един палец нагоре, да се абонирате за мене.